Сега ще видите един човек, който си е бил обикновен луд, но след като е ходил на психотерапия при Мадлен Алгафари, той се е превърнал в гений. Здравейте! Аз съм поетът бардът Пегази Музовски и съм гений, това е естествено. И искам да ви кажа, че съм тук пред вас, за да ви кажа къде сте ви, къде съм аз. Вие сте някъде там долу в ниското, аз съм тук в високото и искам да ви извича със силата на моя дух. Преди да отида при Мадлен Алгафари на преглед, аз бях просто Ботев. След като излязах, станах Пушки. Я помню это чудное мгновение, передо мной явилась ты. Това стихотворение го написах в умопомрачение за Мадлен Алгафари. Благодаря! А сега, знаете, тук е моят приятел Иван Звездев. Но къде е той? Къде съм аз? Иване, защо така? В твоето шоу кулинарно ти не използваш гениалните стихотворения и рими. Ето, като например, днес ще готвим мусака, трябва ли каймо? Хайде да бучим та свиня, да лупнем в тъстова. Иване, вземи си тия пулки, Иване. Сега, обаче и друго нещо да беледвам, Иване. Ма не обръщате внимание на германската кухня, бе, що бе? Лепнете някой жолан, радише от телера, радише, лупнете там на тая маса и вземете, обърнете внимание, радише от немската кухня. Защото немската кухня е пистателна кухня. Вас ви гледам, вие сте слабички хора, финни, но за силата и за гениалността трябва да се яде много. Секс и ядене. На това е посветена моята песен. Секс и ядене. Ще ядеме и ще се ядем. Иване, гледай, чуй бе, да. Нема кой ме аплодирате. Сега ви моля фана песента. До тук да караме добре. Ein, zwei, drei, vier, fünf. Това беше първи урок по немски. Това няма нищо общо с готвенето, разбираш. Въпреки, че ein, soll, zwei, Zucker. Zwei, Zucker. Ein, soll. Това е много гадно нещо, затова не го препоръчваме на твоето кухня, Иван. Но обаче мога ти изпеем следното парче кулинарно. Както казахме, то се казва кулинарно. Кулинарнише парче. За вашето предаване, Иване. Гюнта обича Лоте. Лоте налита на Ханс. Вадемар пие бира. Müller пак лочи шнапс. Ойлари, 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 оп, ойлари, ойлари. Ай всички танцуваме. Ойлари, ойлари, оп, ойлари. Това е кулинарно протестант. Как се правиш, как се усложняват нещата при нас. Това не е просто предаване. Това е умно предаване с кулинария и танц. Смеете се, радваме това. Много сте малко, но пък сме много добре. Обаче Шулц обича Штрудел. Зигштрудел, зигзаг-заг-штрудел. Няма смисъл, но си е по-добро. Става дума за любовта. А къде е тя? Ей, сега ще я намериме. Хер, Шулц обича Штрудел. Хер, Шулц обича Штрудел. Знаете, немците имат големо чувство за хубаво. Швайн, свайн,
Ein Schwein. Зима. Чакай, бе, това не е прочето, бе. Аз ви заблудих, бе. Чакай, бе. Hans омайва Ане Лизе. Hans омайва Ане Лизе. Но Ане Лизе обича пак Курт. Herr Hoffmann, lieben Frau Pfiffen. Lieben Frau Pfiffen. Па так, па Frau Pfiffen, па хлапа, не мога да ви кажа, бе. Там е написано Frau Pfiffen. А пак Frau Pfiffen обича Бут. Иване, Бут обича. След това и ваякло Бут. След това като туриш 5-6 чашки вермут и си направо капут. Але, свайген,